Днес е денят на билките. И земята ни дарява. И ни ликува. Ето. Песента на птиците. Звукът от реката. Това са лечебни звуци, дадени ни от Господ за нас, да си ги ползваме. Да ни успокояват, хармонизират, така нататък. Трябва ни много малко време да постоим и просто да слушаме. Звукът на птиците. Звукът на птиците, шумът на дърветата, на реката, всичко работи изчистващо за нас, пречистващо.